Здравейте, драги приятели! Отново е време за здравословни рецепти. В днешния брой ще ви покажа една чудесна рецепта за едни много-много хубави бомбони. Нарекахме ги благодаря, защото често ги поднасяме, когато искаме да благодарим за нещо. Тези бомбони, съставките им са от три дървета. Финикова палма, форми, кокосова палма, кокосови стъргутини и рожков. И трите дървета са вечно зелени. Така, съвсем прости съставки и много чудесен резултат. Днес така се случи, че също черпахме с тях. Всички, които ги опитаха, бяха очаровани. Необходимо ни е една кутия свежи форми, 100 грама кокос, 4-5 супени лъжици брашно от рожков и тук на отделно място в една тавичка още кокосови стъргутини, в които ще обваляме бомбоните. Започваме с беленето на формите. Преди да ги избелим, ето това е цетка и купа, слагаме формите в купата, изплакваме ги на течаща вода, след това ги накисваме за около 5 минути. След накисването ще се белят много лесно. Сами ще видите, сега отивам да ги измия, да ги накисна и се връщам. До скоро! След като формите са измити и накиснати и престояли малко във вода, започваме беленето. Ще ги слагам в тази купа, така. Белим ги, те доста лесно се белят и махаме костилките. Горе-долу една кутия може да избелим за около 15 минути, като все пак зависи и формите какви са. Ето тези се белят съвсем лесно. Може да ги киснете и с малко по-топла вода. Тогава беленето ще се улесни допълнително. Така, продължаваме с този процес и когато сме готови, отново се връщаме, за да продължим нататък. Отново сме тук. Обелвам и последните форми. Тези се оказаха от много лесно белимите и всичко приключи за около 5 минути. Това прави рецептата още по-лесна и по-бърза в този случай. Тази рецепта има още едно предимство. Тези бомбони нямат твърде много мазнини. Мазнините са около 20%, което за такива бомбони си е много добро постижение, защото много често в този тип бомбони има доста ядки. А смесването на мазнини с концентрирани захари е нещо, което според определени теории е добре да не ни се случва твърде често. Така, продължаваме. Виждате, това е отпадъка. Избелените форми. Те сега се мачкат съвсем лесно и стават на гъста, лепкава и сладка каша. Добавям кокосовите стъргутини. Добре е да си намерите кокосови стъргутини, които са пълномаслени. Тези специално са много хубави. Пълномаслени са, в тях са хубавите масла на кокоса, разбира се, не отделени от трицата, което прави още по-добре. Ние в здрав живот се стремим да слагаме такива рецепти, в които няма екстрахирани мазнини. Говорили сме друг път за това. Предпочитаме мазнините да се слагат в целия контекст, както е тук в случая с ядката. Добавяме брашното от рожков и започваме да замесваме тези така хубави бомбони. Благодаря! Още един плюс на тези бомбони, те имат доста плюсове, е, че са с
така добър срок на годност. Могат да бъдат съхранявани доста дълго време, поради това, че продуктите в тях сами по себе си са много трайни и не преминават никаква обработка, освен смесване. Така, започва да се оформя тестото. Приготвям се за следващата стъпка, да слагам готовите бомбони в тавичката с кокоса. В тази купичка има вода. С нея ще си мокря ръцете, за да мога по-добре да овалвам топчетата. Да, започна да се оформя тестото. Ухае много добре. Много вкусно. Ще станат едни чудесни бомбони, благодаря, които ще имат мисия, освен да ни нахранят, да пренесат и светлото и доброто между нас. Хубаво е, когато сме способни на добро, да го изявиме. Ето вижте, получи се сместа. Опитвам я. Много добре. Изплаквам си ръката. И сега ще започна въртенето на бомбоните. Както ви казах, леко си навлажнявам дланите на ръцете с тази вода и започвам да оформям топчетата. По желание може да ги правите по-малки или по-големи. Общо взето не може да сбъркате. Така, ще направим няколко и ще ви покажа процеса на овалване. Така, отново си намокрям дланите и продължавам. Бомбони, благодаря. От плодовете на три вечно зелени дървета, устремени към слънцето и събрали сладост и вкус за нас. Още малко си навлажнявам ръцете. Ще направя още 2-3 бомбона и ще преминем към следващата стъпка. А за домашно, всеки да си направи бомбони до край и да благодари с тях на близки, на приятели и на всеки, на който реши. Така. Измивам си отново ръцете. И сега започваме така леко да така да ги разхождаме бомбоните, да си обиколят гората. Защото нали в случая не е нивата, едната е кокосовата гора, другото е финиковата гора и третото е рожковата гора. Така. Нашите бомбони са готови. Станаха едни хубави бомбони. Разбира се, вие съвсем спокойно може да се убедите в думите ми, като
го приложите вкъщи. Надявам се тази рецепта да ви била интересна. До нови срещи и всичко най-добро!